Търсиш ли си ново място за хапване във Варна? Street Food Park е правилният избор за теб. А още по-якото е, че ние от Топ Мобилити си партнираме с тях и може да стигнеш супер лесно с наш велосипед. Имаме удобна стоянка точно пред заведението. Като зоната пред Street Food Park е лилава, което означава, че получаваш 20% намаление от своето пътуване. Хайде, елате с мен да видим какво ще ни разкажат от Street Food Park. Здравейте! Ето тук сме вече и с менеджера на Варна Street Food Park. Здравей, Ники, как си? Благодаря, добре, Криси. Може ли да ни разкажеш малко повече за това прекрасно местенце? Да, естествено ще разкажа накратко. Варна Street Food Park е мястото, което съчетава хубавата храна, музика, място, където хората могат да се срещнат с приятели, ако искат просто да дойдат да гледат морето, или да си починат, или да имат малко време със себе си. Да, благодарение на Топ Мобилити хората могат да идват с колела и не е нужно да мислят къде да спрат своите автомобили. Какви събития примерно ви предстоят в скоро време? Имаме доста интересни събития, които ни предстоят. Не наблягаме само на един жанр от музика. При нас идват и известни групи. В началото на лятото имахме така грандиозно откриване с Керана и космонавтите. Съответно се стараем да има групи и от по-малкия калибър до естествено и по-големи. Супер! А може ли да ни разкажеш за някоя интересна случка с клиент? Добре, ами случката ни не е точно с клиент.